Здравейте YouTube, аз съм Сенсор. Това е един кратък туториал как да си направите автоматична пистена врата. Така. Значи първо ще ви трябват пистани. Слагате 3 пистена стики, един върху друг. И пред тях слагате някакъв си материал. По ваш избор, значи ето тук се отваря с едно, става до тук. Така, така. Ето трябва да има друг пистон. Ето. Опс. Така. Сега. Слагате пак тук материал. Отзад правите така. Долу слагате редстон, както отгоре. Да го махна това. От другата страна по същия начин. Не толкова сложно. Така. И започвате, значи, броите едно квадратче и копате на второто, две надолу. IP-то на сервера, в който играя, ще го има в описанието. Всъщност това е моя сервер. Като слагате един Redstone Torch. Ето тази страна по същия начин. Ето видите, че се затвори. Така, сега започвате с редстон така. И тази страна по същия начин. Така качвате се горе и гледате където са тези две квадратчета. И правите така. От другата страна пак. Сега тук запълвате. Ето. Може да използвате всякакъв материал, какъвто имате, незадължително да е стон или каблстон. Изобщо, може и с дърт, даже да си го направите. Ще ви трябва само pleasure plate или ръчка някаква лева. Но ще трябва да ви дигнете с едно купче нагоре. Ето така ще го направя аз. Отзад си го направите, ако искате по същия начин. Може да го използвате, примерно, ако живеете в мина или някакъв замък си имате. Ето. Така. Сега слагате 2 pleasure plate. Ето. Всичко си работи както трябва. Добре, това беше от мен. Абонирайте се, лайкайте. Ще сложа IP на сервера ми в описанието. Довиждане.